6:30 minuti, buongiorno. 6 gradus. Buongiorno, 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 buongiorno. Та капея журналистите от Радио Италия. Сега намирам място за колата и отиваме да пием кафе. Buongiorno, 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 buongiorno. Харесва ли ви? Заведенията в Рим отварят в 5:30 обикновено или в 6, зависи. Това е едно квартално заведение и тук не се плаща обслужване, но хората си закусват на бара, взимат си кафе корнето, капучино и корнето и след това започва деня. Сега ще влезем тук да изпием едно кафенце. Светът принадлежи на ранобудните. Да започне деня си с усмивка, леко сърце, кафе, корнето за един италианец означава да започне и най-тежкия ден по най-добрия начин. Корнетите са най-различни видове, като най-предпочитаното според статистиката е корнето семпличе или празно. Другите са пълни с крем, мармалад, шоколад, стафиди. Моето любимо е от пълнозърнесто брашно и мед. Сега ще го видим. Оставете коментар, кое бихте искали да опитате. Ето го, пълнозърнесто брашно и мед. Плащаме на касата, поръчваме на бара. И ето, аз си взех моето пълнозърнесто корнето с едно кафе. Платих 2 евро, а на центъра цената е 2,20-2,50. На касата може да се плати дори в ресторантите. Плащаме на касата каквото искаме, взимаме касовата бележка, отправяме се към бара и поръчваме кафе, корнето, капучино, латте фреддо, латте калдо, най-различните видове. Ще ви направя едно видео специално, за да ви покажа всички видове сутрешни напитки. La colazione al bar е важна ежедневна рутин в италианските навици. Преди да се запътят към офиса, един бърз пит-стоп в най-близката кафетерия, в компанията на колеги, приятели или непознати хора. Една чашка кафе в бара е истински начин да сближи хората. Те социализират по този начин и се водят разговори дори между непознати хора. Да седнем някъде, а? Хайде сега да пием кафето. Аз не пия капучино. Сега зареждат по това време, затова е толкова шумно. Зареждат, карат мляко, всякакви други продукти в супермаркетите, в заведенията. Между другото, още от дълбока древност, още от времето на Юлий Цезар, в Рим е забранено да се разнасят неща, продукти, стоки през деня. Това нещо съм го чела, много любопитно, много интересно. Само до преди да се разведели е било разрешено да се разнасят продукти и стоки и хората псували по улиците, тези, които са живели на по-долните етажи, не са могли да спят добре. Това със сигурност е така още от дълбока древност. Активирала съм абонамент, който иска да подкрепи моя канал. На цената на едно кафе с закачливата формула плащам кафето. За 1,99 евро, от които 30% за YouTube. И за моя канал едно кафе. Който иска, може да плати кафето. Оставям ви приятен ден на всички и до скоро. Целувки!